Така, намираме се в гарата Айтос и сега ще ви направя нов видео да видите какво означават в БДЖ зимни условия. Заминаваме към гара Черноград. Както виждате, сняг няма много в Айтос. Хора плюят по БДЖ, но сега ще им демонстрираме за какво става на въпрос. Скоростта в участъка е 130 км, влака е 36-22 и снега не е много, но може вече да забележите, че на места е имало доста прилични преспички. Виждате отстрани в канавката, снега вече се е стопил, но все още имаме преспито над 1 метър. Сега ще ви намаля скоростта, за да видите една от най-крупните в района. През такива условия се движи БДЖ, цялата държава е запила и ние си вървим. Знам от видеото колко се вижда, но пряспата е почти до средата на локомотива, даже сега ще ви отворя вратата. Ето може да видите, че пряспата е почти в локомотива. Това при скорост 130 км в час. Ще се радвам, ако някой автобус се похвали, че е минал през Пряспа с такава скорост. Гара Черноград, където преспите не са били по-малки, просто вече снега е понамалял. Ето тук има още една, която е колкото до средата на локомотива. Да си вървим.
Честно казано ми е малко гузно, че не съм минал аз през тия преспи. Чак да съм много щастлив. Ето, пак приближаваме още една, която е доста сериозна, но поне е късичка. Цялата идея на това видео е да покажем, че въпреки лошите условия, железницата, въпреки закъсненията, които се трупат, се движи и пътниците стигат до крайната си дестинация. Като има и други участъци с проблемни райони с преспи, по 9-та линия, също така и към Кардам. Хората там се борят постоянно с снега, но влаковете се движат. Най-малкото пътниците вместо да мрънкат могат да кажат едно благодаря на хората, които ги доставят до местоназначението им. Ето тук канавката е пълна, това е над 1 метър сняг. Много имаме някакви преспи, които са до средата на локомотива. Гара Черноград. Преди гара Черноград също има една доста сериозна преспа. Общо взето местата, където има такива преспи, са познати на всички, които минават в района и сме сравнително подготвени какво да очакваме. Другата сериозна преспа, доста дълга. Както се вижда, всичко е черно, защото е изринато отново. Но ние продължаваме да си вървим за 130. Влизаме в гара Черноград, която също е една голяма преспа в цялата гара. Както виждате, снегът тук не е изчезнал. Ето, цялата гара е една огромна преспа. Това цялото нещо е било прясно. Не им завиждам на стрелощиците в района на гара, тето да мога да видите, първи коловоз липсва. И така, общо взето, това е.